България, последното нещо, което има нужда, е от реновиране на стари театри в села, които никой няма да живее след 10 години. Лошото е, че тази тенденция на намаляване на населението се задълбочава всяка година. В момента сме около 450 жители. Най-важното за нас беше концерт, който имаше за цел наистина да отключи сцената и да покаже на хората, че тя е жива и че от сега нататък ще могат да я се радват и да я използват най-вече. И аз мисля, че няма за запас. Това е, да го разрушат. If you just like chase a vision and it's like an honest, sincere, thought out, clear vision, it'll resonate with people and like all the stuff you need will just, it'll just, you know, come. If you're like actively reaching out and working hard, it'll come together. И сега, нека сцената бъде отключена от сега нататък за всички!